Добре дошли в пътят към успеха. Твоят успех започва тук. Искате ли да разберете защо толкова много хора се чувстват като че ли парите им се изплъзват и как можете да вземете контрол върху финансите си? Сега ще разгледаме как умните решения за пари и ежедневните навици могат да променят живота ви, дори ако доходът ви е ограничен. Ще говорим за конкретни практики, които можете да въведете още днес. За да започнете да управлявате парите си, вместо да позволявате те да ви водят, след като приложите тези идеи, ще виждате по-ясно къде отиват парите ви и как малките промени в навиците могат да имат голям ефект върху бъдещето ви. Контролът върху разходите е първата стъпка към финансовата свобода. Много хора смятат, че ако печелят повече пари, проблемите им ще изчезнат, но истината е, че финансовите трудности често се дължат на липсата на осъзнатост и контрол върху това, къде отиват парите им. Знаейки точно какво харчите всеки месец, можете да идентифицирате ненужните разходи и да взимате по-добри решения. Записването на всеки разход не е сложно, дори просто бележки в телефон или тетрадка могат да покажат голямата картина. Така ще разберете кои разходи са необходими и кои са просто навици, които ви дърпат надолу. Много хора харчат импулсивно кафе на улицата, покупки, за които след минути забравят, абонаменти, които не използват. Малките суми се натрупват и могат да окажат сериозно влияние върху бюджета в края на месеца. Осъзнатостта върху парите не означава да живеете лишено, а да имате ясна представа какво отива за нужди и какво за желания. Когато видите реално къде изтичат парите, става много по-лесно да решавате. Вместо да се чудите защо на края на месеца никога не остават пари, ще имате контрол и ще започнете да определяте приоритетите си. Важна част от този процес е да създадете навик за наблюдение, редовно проверявайте какво сте похарчили и какво сте спестили. Малките корекции, направени всеки месец, водят до големи резултати с времето. Когато осъзнаете как всеки лев се използва, започвате да взимате решения не на база емоции, а на база реални данни, и точно когато започнете да имате ясна представа за разходите си, идва следващата стъпка – изграждане на финансова сигурност, която ще ви даде спокойствие и увереност да действате смело с парите си. След като имате ясна представа за разходите си, следващата стъпка е изграждането на финансова сигурност. Това не означава да живеете лишено или да се отказвате от желанията си, а да създадете буфер, който ви предпазва при непредвидени ситуации. Един от най-важните навици на финансово успешните хора е да отделят определена сума за спешни случаи. Дори малка сума, отделяна редовно 50 или 100 евро на месец, се натрупва и може да покрие неочаквани разходи без да се налага да взимате заем или кредит. След това е време да започнете да определяте цели и приоритети за спестяване. Това може да е за почивка, нова техника, обучение или инвестиции. Ключът е да имате конкретни цели, а не просто да спестявате за после. Когато виждате резултата на действията си, мотивацията се засилва и навикът за спестяване се превръща в част от ежедневието. Много хора мислят, че спестяването е трудно или скучно. Но всъщност става лесно, когато го автоматизирате. Настройте автоматично прехвърляне на част от дохода към спестовна сметка или отделна сметка за спешни случаи веднага щом получите заплатата си. Така няма да се изкушавате да харчите всичко и ще изградите чувство на финансов контрол. Освен това, успешните хора следят съотношението между разходи, спестявания и инвестиции. Те разбират, че спестяването само по себе си е важно, но инвестирането и правилното разпределение на ресурсите е това, което създава растеж и стабилност. Дори малки суми, вложени правилно, с времето могат да се превърнат в значителен капитал. И точно когато създадете тази финансова база и навици за спестяване, ще видите колко много възможности се отварят пред вас. Контролът върху парите вече не е тежест, а инструмент за по-добър живот и увереност да правите смели финансови избори. След като вече имате контрол над разходите си и сте изградили навик за спестяване, следващата стъпка е умното използване на парите. Това не означава да харчите повече, а да направите така, че парите ви да работят за вас. Малко хора осъзнават, че всеки лев, който стои безцелно, губи потенциал. Успешните хора влагат част от средствата си в активи, било то обучение, малки инвестиции или инструменти, които увеличават стойността им с времето. Важно е да се научите да разпределяте доходите си по смислен начин,
част за ежедневни разходи, част за спестяване, част за инвестиции и част за себе си. Това разпределение създава баланс и ви дава гъвкавост при вземането на решения. Много хора се изкушават да харчат всичко или да се ограничават прекомерно, но ключът е в умереността и осъзнатия избор. Друго важно умение е оценка на възвръщаемостта на разходите. Въпросът не е да спестявате без причина, а да инвестирате в неща, които увеличават стойността ви или подобряват живота ви. Това може да е курс, който увеличава дохода ви, или здравословни навици, които намаляват бъдещи разходи за здраве. Всяка вложена стотинка трябва да има смисъл и принос към вашите цели, малките и последователни действия са това, което отличава успешните хора. Финансовата дисциплина не е нещо, което се случва за седмица, тя се изгражда постепенно, с постоянство и наблюдение. Когато започнете да използвате парите си целенасочено и смисъл за бъдещето, ще усетите промяната, контролът върху живота ви се увеличава, възможностите за растеж се откриват и ще можете да вземате смели решения, без да се страхувате от рискове. Когато имате контрол върху парите си и сте започнали да ги използвате целенасочено, следващият важен аспект е управлението на времето и ежедневните навици. Парите сами по себе си не са достатъчни, ако не ги съчетаете с правилни действия и дисциплина, усилията ви могат да се разпилеят. Успешните хора разбират, че времето е най-ценният ресурс и го използват стратегически. Това означава да планирате деня си така, че важните задачи и цели да получават приоритет, вместо да се губите в спешни, но маловажни занимания. Много хора харчат часове за дребни неща, които не водят до реален резултат, докато малките, но последователни действия към големите цели правят огромна разлика в дългосрочен план. Друг ключов елемент е създаването на полезни навици, които подкрепят финансовата ви дисциплина и растеж. Това може да е редовно проверяване на бюджета, записване на разходите, планиране на седмичните покупки или отделяне на време за самообразование и финансово развитие. Навиците са това, което превръща знанието в действие, без тях дори най-добрите идеи остават само на хартия. Също толкова важно е да се научите да казвате не на действия или покупки, които не ви приближават към целите. Това е дисциплината да се ограничавате, когато е нужно, и да инвестирате времето и парите си в неща, които имат реална стойност за вас. Малките, но постоянни усилия, комбинирани с правилните навици, изграждат стабилна основа, върху която можете да надграждате финансовата си сигурност и свобода, и точно когато ежедневието ви започне да се подрежда около тези навици, ще откриете, че финансовата свобода става постижима, а решенията, които взимате, вече са спокойни, осъзнати и водят към резултати, а не към хаос и стрес. Един от най-важните принципи на умното управление на парите е финансовата дисциплина. Това означава не само да знаете какво харчите, но и да изградите устойчиви навици за спестяване и инвестиции. Малки, постоянни действия, направени редовно, имат огромен ефект в дългосрочен план. Дори ако започнете с малки суми, дисциплината и последователността ви ще създадат солидна основа за бъдещето. Една от ключовите стъпки е създаване на резервен фонд за спешни случаи. Това е парична буферна зона, която ви дава спокойствие и защита срещу непредвидени ситуации, ремонт на кола, здравословен проблем или внезапни разходи. Препоръчително е да започнете с малка сума, която постепенно да увеличавате. Целта е да имате поне няколко хиляди лева на разположение, за да не се налага да теглите кредити или да правите спонтанни компромиси. Когато се появи неочакван разход, друг аспект на дисциплината е контрол върху ненужните разходи. Много хора смятат, че спестяването означава лишения, но истината е, че става дума за осъзнат избор. Всяка покупка, всеки абонамент, всяка услуга трябва да бъде преценена дали ви носи стойност или просто отнема пари без реална полза. Когато започнете да правите тези осъзнати решения ежедневно, ще забележите как парите ви започват да работят за вас, вместо да изтичат незабелязано. Съчетаването на тези принципи, редовно наблюдение на разходите, резервен фонд и контрол върху ненужните харчове, създава стабилна финансова рамка. Тази рамка ви позволява не само да покривате текущите си нужди, но и да инвестирате в бъдещето си. Постепенно ще се научите да отделяте средства за развитие. Образование, здраве и други ценни области, които увеличават качеството на живота ви, и така,
Когато финансовата дисциплина стане естествена част от ежедневието ви, контролът върху парите вече не е стрес, а инструмент, който ви дава свобода и възможност да постигате по-големи цели и мечти. Осъзнаването на финансовите навици не се случва само чрез наблюдение и дисциплина, много зависи и от обкръжението ви. Хората, с които се обграждате, влияят на начина, по който мислите за пари, рискове и възможности. Подкрепящи, амбициозни и мислещи стратегически приятели или колеги ви мотивират да бъдете по-отговорни и последователни. От друга страна, ако се влияете от хора, които постоянно харчат импулсивно, жалват се или гледат краткосрочно на парите, лесно можете да се окажете въвлечени в същите навици, които ви дърпат назад. Изборът на правилните съмишленици и примери около вас е малък, но мощен инструмент, който ускорява финансовия ви растеж. Запомнете, малките решения всеки ден водят до голям ефект с времето. Дори само заделянето на малка сума. Наблюдението на разходите и изграждането на правилни навици правят разликата. Благодаря, че гледахте до края. Пишете в коментарите кой навик ще започнете да прилагате още днес. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите видеа за личностно развитие, финанси и успех, защото вашият успех започва тук.